Аз съм Михаела, майка съм на Радостина, която е на 11 години, и Георги на 6 години. От колко време са наши учениците? Ами Радостина от около една година, а Георги от половин година някъде. Защо решихте да ги запишете на уроци по английски? В училище тя доста изостана, Мгм. а пък той просто му се отдава. А как избрахте English House? Ами чрез... Не, така. Чрез една приятелка. Тя учи и при вас. Чудесно. Добре, Ради, какво ти харесва най-много в уроците по английски? Ами, много неща. Всичко. Добре, коя ти е най-лесната част в уроците? Най-интересната? Четенето на текстове. Добре, а Гого, на теб какво ти харесва най-много? Ами, да танцувам. Танците! Добре, а песните, пееш ли ги? Да. Супер. Имате ли някоя любима игра? Чеш ли се някоя? Ами, всички много ме харесват. Добре, а говориш ли на английски извън уроците? В училище или докато играеш разни игри? Понякога, защото някои други думи са ми по-трудни, които не сме ги учили. А вече по-уверена ли се чувстваш в училище? В часовете по английски? Да. По-хубави ли са ти оценките поне? Да. Добре. Гого, ти говориш ли на английски? Като пътувате? Да. И притесняваш ли се? Но. О, направо на английски да обърнем интервюто, ако искаш. Добре, това са ми въпросите към вас. Последният въпрос винаги е, бихте ли препоръчали English House на други родители? Да.